решена да въдвори мир и разбирателство в къщата. Велея състави план за седмицата и, о богове, всичко се нареди. Ще скролнем набързо, че обхвата на вниманието вече ви е къс. Всеки понеделник беше женско царство. Дамите изговаряха по 30 000 думи, а джентълмените с удоволствие изслушваха всяка една от тях. А после всички дружно на шопинг в Царския вал. Вторник стана мъжки ден. Барбекю, тунинг на кралските каляски, спорт, а дамите се прехласваха по игра на мълчанка. Сряда бе отредена за кулинарния клас на Диджей Бабо и никой нямаше право да е без чорап. Четвъртък – ден за тик-ток танци и компютърни игри. В петък уикенда всички вариха ряпа и си почиваха в семейна идилия. Шегувам се, разбира се. Това е повече реалити, отколкото приказка. Едва ми изчакаха да завърши ремонта на замъка, за да загърбят драните. И макар да развиха нервни разстройства, животът продължи почти по-старому. И ако трябва да извадим полука, деца, важното е да уважаваме нашите родители и прародители и да правим взаимни компромиси. И никога не казвайте на баба, че мислите да ставате вегани. Баба е възрастна, може да й стане нещо. Семейството е най-важно. Нека се обичаме и си помагаме.